пичове, посетители на YouTube и всички останали, които не ги знам. И добре дошли в един нов епизод. Я върна с спаунчето. Днес играм в Soplex. Къде да ме се върна и спаунчето? Аз ви го обичах. Wheel Defense. What the fuck? Да ги видиме. Така. Искам да ви разведа с новата. What the fuck? Добре. Добре. Това е моят креатив. Пърхаме. И да видим дали имам по-ауто. Това ли е моето? Да, моето е. Така както виждате, това е новото креативче. И сега ще се опитвам да се лигавя и да направя нещо смислено. Да, как се. Така. 1, 2, 3. Искам тук да получа. Така. Не, така. Една врата, значи така. И тук така. Това хора, често казвам, в момента не знам какво правя. Просто се опитвам да направя нещо, да не е ужас. 1, 2, 3, 4, 5 блока. 1, 2, 3, 4, 5. Това е копия на една къща на един приятел. Такова едно по-дълго го направих. Един приятел и аз искахме да направим еднакви къщи и това е едно копие. Няма да ви е много интересно как строя. Бих искал да игра в момента на Fast Build или на Build Battle. Но явно тук ще строим. Така. Следващата стъпка е така. Оставяте ги отстрани е така. Може да не е точното копие на It's ако It's го гледа. Макар че ми няма канала. Това да знае, че е неговата къща. Извинете за телефона ми, изпиша току-що, за което много се извинявам. Пипилка мето. Ето колко от. Тук трябва да се сложи така. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3. Аз знам изцяло копието на къщата, защото аз имам същата в нашия сам. Да си поговорим за сампа. В него ще влизат само хората, които са записани, които са направили най-красивите и най-готините неща, които най-много ни изкефат, което трудно ще направите, защото ние много не се кефим. Ние си имаме с един вкус, който е старовремски мънички къщи. И не обичаме като направите някакви огромни къщи да убият. Да ни ядосвате и двамата. Не знаем защо. Просто така ни харесват. По-малките. Ако искате да запишете, записът трябва да бъде къща. Или пък мелница. Нещо такова свързано с строителство. Ма на къщи такива. Добре да правих нещо. Така. Сега чупите тези блокове. Не, не. Ето тук слагате едно стъкло. Чакайте. Малко е трудно за правене тази къща, но пък ще ви кефи много. Ето тук поставяте така. Аз обичам и така си ги направя. Навик мисля да така си ги правя. Но къщата в принцип е ето така. Отзад няма... имаше бе. Имаше. И ето тук и отзад така правите. Къщата е много хубава, ако искате да си я направите в сам. Казах сам. Тъй сега.
правите тук, слагате стъкълцета. Само ние знаем как да я направим си цвис. По-голяма нищо. Трябваше с... Даже по-малка, нищо. Да. Сега са направили цялата къща. И гледа яко. Кеф ви. Вътрешното трябва да ви е ето така. Само, че за да направите тази къща, трябва да сте ходили в Недъра. Което е малко гадно. А ние сме ходили в Недъра и затова имаме къщата. И двамата. Няколко пъти сме ходили. Бяхме намерили един път Nether Fortress. Изгубихме го, разбира се, защото пукнахме. И затова едни дъмакирки с бая хубави дъмакирки ги изгубихме. Но пък затова си направихме по-хубави. И не ти пускам слабчета, после просто така ми дойде. Така, сега взимате една наклоня, слагате я тука, взимате един чест или каквото ви падна. Аз, например, взимам това. Да, слагате си такива. Сега ако ги открия, ще бъде късмет просто. Дето ги. Омага. Така. Ето тук така. Леглото. Опа. Така. И е тук така също. Така просто дизайна да ви дойде. Не, тук ви е къщата. Сега най-важната част, която ние си цвис много я ползваме. Ето така правите. За красота. Да изглежда яко така. Виждате кефи. Слагате си вратичката. И сега най-важната част е ето тази, дето ще правя сега. Това е общата къща. Може двама човека да са вътре. Но, ще кажете, тя е малка, няма къде да си оставя нещата. И затова сме помислили. Отвънка имате един малък чест. Чакайте само да си намеря. Да, ето я сламата. Ето тук си правите така. Туф. Опа. Тък. Или не така. Не така. Извинете, много грешки нещо правя днеска. Малко съм болен. Не ми е добре. И затова може така да кажа. Ето си остават честове. И ето тук така. Лоп. Аз си сложих така. И плюс, ако искате да ви е кеф малко, аз си го направих така. Слагате вода. Моята беше 2 блока. Аз искам. Не. Тук е един блок. Да, значи няма да е така. Ето си слагате вода. Да, на български съм. Не знам защо. Още. И си поставяте ето така. Тук. И ето тук може да си поставите. Или не. Не. В моята къща е един блок по-малка и затова е така. 2 блокчета. Това е входа. Но пък можете си го направите и един блок. И аз е така, защото ме изкифи, но е така направих. Ето е захарна тръстика. Слагате така, още един блок. Да е тук, почвате да си радите така. Когато искате чупите и си подчестват. И това е... не, забравихме най-важното. Само малко гадна част. Взимате си обсидиан. Трябва да имате нормален такъв камък. Задължително. 1, 2. Така. Да, и в скоро време мислиме да ходим да убиваме дракона. Защото ни писна да чакаме. Ядосахме се вече. Той се ядоса. Вика, човек, той ми писна да игра. Ние толкова се разихме. Много сме възбити и така.
Ето, ти го продава, палите си го и това е. Така. И това е къщичката. Това ще бъде всичко от мен. Надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, лайквайте, сабскрайбвайте и чао, чао! Fire when the storm hits you. That's it, Brian?